Благодаря, господин Председател. Въпросът ми е свързан с предстоящата екскурзия на Денков до Съединените щати. Разбираме, че по време на тази екскурзия няма никакви уговорни срещи. Искаме да получим повече информация, защото все пак става въпрос за пари на българските данъкоплатци. А след като ще се похарчат стотици хиляди левове за пътуването на Денков, антуража му, нечии съпруги от депутатския състав тук на разходка до Вашингтон, с кого точно ще се срещате? Имате ли въобще уговорни срещи, защото доколкото е известно официално, вашата екскурзия почва другата седмица. Имате ли някакви откази от планирани вече предварително срещи? И всъщност, каква точно е целта на екскурзията, която вие ще предприемете в следващата седмица до Вашингтон? Споведете, господин Денков. Благодаря, господин председател. За първи път чувам, че официалното пътуване на един министър-председател на държава в партньорска държава може да се нарече екскурзия. Така че това очевидно е опит за манипулация, доста евтин между другото, защото едно от задълженията на министър-председателите е да търсят подкрепа, да представят по подходящия начин приоритетите и резултатите, които са получени при изпълнение на управленската програма на дадено правителство. Така че това е не само право, възможност, това е и задължение на всеки един министър-председател. Отчет за това какви са били срещите, какви са били разходите, ще ви дам след като мине съответната командировка. Реплика. Господин председател, въобще не сме изненадени от Възраждане, че академикът специалист по производство на идеални блокчета Сапун не ни даде отговор. Той никога не дава отговор. Само обаче едно ще отбележа. Така или иначе няма как да се скрие провала на тази екскурзия, защото когато отиваш на посещение в друга държава без официални срещи с високо поставени нейни държавни служители, ръководители, това не е официално посещение, това е официална екскурзия. Нека да правим разликата. И второ, вие казахте, че отивате в партньорска държава. А като е партньорска държава Денков, защо тогава вашите партньори не ви приемат? Не ви ли е странно това? Не ви ли е някакъв знак? Да не говорим, че е безкрайно унизително да си наемате поне вашата политическа фирма, лобистка корпорация, да й плащате за 2 месеца, за да се моли от ваше име за срещи с вашите така наречени партньори. Извинявайте, обаче, когато ние от Възраждане имаме срещи с нашите партньори в други държави, те ни посрещат и ни чакат на летищата. Аз не знам вас кой ще ви посрещне въобще. И не знам, честно казано, въобще дали ще имате възможността и смелостта след това да излезете и да говорите, когато се върнете тук в България. Защото все пак, когато се върнете, ние ще ви търсим сметка. Както за парите, така и за срещите, които твърдите, че ще направите. И ако се опитвате да измиете очите после на вашето правителство с срещи с разни неформални организации, с разни общности и каквото още друго там измисли вашия доста нескопосан пиар, нали знаете, че няма да ви се получи? Не само ние ви следим, следи ви цяла България. Така че това е апотеоз на вашия провал. Това ваше екскурзионно пътуване до Вашингтон. Желаете ли да вземете отношение? Дуплика. Благодаря, господин председател. Очевидно е, че ще имам срещи, иначе нямаше да пътувам. Така че, както казах, отчет за срещите, така както изисква разделението на властите, ще ви бъде даден, когато се върна. Както виждам, така вашите коментари идват от медийни публикации. Очевидно не е сериозно да се говори от тази трибуна, използвайки медийни публикации, без да имате официална информация. За първи път обаче чувам нещо друго интересно, че срещата с различни общности е нещо, което не е хубаво при посещение в чужбина на официални лица. Точно това казахте, господин Костадинов, така че си върнете думите назад.